където си ти. Винаги си бил до мен във всеки момент, но искам аз да бъда там, където си ти. Винаги си бил до мен във всеки момент, но искам аз да бъда там, където си ти. Винаги си бил до мен всеки момент, но искам аз да бъда там, където си ти. О, Господи, благодарим Ти за това, че винаги си до нас. Може и да си не видим, но винаги си до нас, Господи. Може и да не Те усещаме, но Ти винаги си се присъстваш, Господи. Както казва Твоето Слово, нищо не може да се укрие от Тебе, Господи. Има моменти, в които ние сами себе си заблуждаваме, че можем да скрием нещо, Господи, но Твоето Слово ни казва, че всичко пред Тебе е явно. Всичко пред Тебе е открито, Господи Божи. Дори помислите на сърцата ни, Господи, пред Тебе са разкрити. И затова, Господи, тази вечер сме тук, за да Ти се поклоним, да отдадем хваление, Господи Боже, на това, че Ти си се разкрил на нас. Ние знаем истината за Тебе и днес сме тук, защото искаме да променим живота си, Господи. Но без Твоята помощ и подкрепа ние не можем да направим нищо, Господи Боже. Не можем да променим сами себе си, не можем да променим живота си и онова, в което живеем. Не можем, Господи, нищо да направим. Но тук сме, защото вярваме, че Ти искаш да ни подкрепиш. И с Твоята подкрепа ние можем да променим живота си, Господи. И да живеем живот, Господи, такъв какъвто Ти си го сътворил, такъв какъвто си го дал. И всички ние, Господи, живеейки всеки ден, да се усъвършенстваме, Господи, по Твоя образ. И да успеем, Господи, да стигнем до Твоя ръст. И затова Те молим днес, отново ни говори. Говори ни, Сине Божий, говори ни и разкривай ни Твоето Слово, разкривай ни истината. И днес, Боже, чрез Твоята истина Те моля да ни подкрепиш и със сила ние да живеем Твоята истина. Покланяме Ти се и Ти отдаваме слава за всичко, което правиш в живота ни. Амин. Амин. Може да вземете местата си. Днеска ще се опитам да направя така, че всички заедно да се замислиме за себе си, за живота си и за всичко, което се случва в нашето ежедневие. И се надявам по някакъв начин Божия дух да ни разкрива дори нашите сърца, онова, което е скрито дълбоко вътре в сърцата ни, за да можем ние по някакъв начин да разкрием Бог в живота си и да се приближаваме да живеем в Неговото присъствие. И затова днес ще се опитам да накарам всички нас да се замислим сериозно. И нещото, с което искам да ви накарам да се замислиме, е въпроса, да си зададем един въпрос. Аз християнин ли съм? И вярващ ли съм така както Бог очаква аз да бъда вярващ? Християнин ли съм такъв, какъвто Бог очаква аз да бъда християнин? В крайна сметка. И това е въпрос, с който ще се опитаме да разгледаме тази вечер. И разглеждайки себе си, живота си,
на първо нас, първо мене си, моя живот, моето семейство. Ще се огледаме, ще ви помоля да се огледате около така, в роднините си, в близките си, в познатите си, в приятелите си, хората, с които общувате и голяма част от времето ви преминава с тях. Огледайте се, защото днеска напоследък много се говори за християнските ценности. И бих искал да ви накарам сега да се замислите и по някакъв начин да се опитате да си отговорите. Виждате ли християнски ценности във вашето ежедневие? Виждате ли християнски ценности във вас самите, вътре във вас самите? Виждате ли християнски ценности и християнски начин на живот във вашето семейство? Виждате ли християнски ценности и християнски живот в хората около вас, близките ви, роднините ви, близкото ви обкръжение? Виждате ли християнски ценности в приятелите ви, познатите ви и на работното ви място, хората, с които общувате като цяло? Виждате ли християнски ценности? Виждате ли християнски начин, така да се каже, на живот? Виждате ли около себе си християнски начин на живот? Искам сериозно да се замислиме тази вечер и да се поогледаме така около себе си и да се опитаме да забележиме, между другото. Виждате ли тия християнски ценности, които ги имamo преди, да кажем, 10, 15, 20 години назад? Как мислите сега? Около вашето обкръжение виждате ли християни, които наистина живеят християнски начин на живот, християнски ценности и хората, с които всъщност общувате и голяма част от вашето ежедневие преминава, с хората, с които така доста време общувате, виждате ли тези християнски ценности? Виждате ли така висок морал в тяхния живот? Сега, за да може да направя някаква съпоставка, тогава ще ви провокирам малко. Във вашето ежедневие, какво виждате? Да кажем, понеже ние сме християни, ще се огледаме малко повече в християните. Какво виждате и какво чувате във вашето ежедневие? За християни, посветени истински християни, които живеят християнски начин на живот и влагат всичките си усилия, за да живеят християнски начин на живот. И така те по някакъв начин демонстрират своя християнски начин на живот и живеят християнски начин на живот. Или във вашето ежедневие чувате повече за хора, които се наричат християни, обаче не живеят християнски начин на живот. Кажете ми за кое повече чувате в крайна сметка. И кое повече така кое повече така изпъква във вашия живот. Това вече искам да си говорим, между другото. Ако не, си говорим с децата. Поне те ще ми обърнат внимание. Така като, защото ние вече без това, нали, някой представи си живота днеска без това нещо? Я? Ето го съвременния идол, между другото. Представи ли си някой живота без това нещо? И без интернет в него. Той върши ли ти работа без интернет в него? Освен да се снимаш, остана фотоапарат. Нали? И понеже една голяма част от нас
прекарваме времето си, голяма част от времето си прекарваме в мрежите. Какви християни срещате там? Християни, истински християни, които носят Божията слава, или християни, които, айде, както казва Коце, мемте. Вижте, живеем в 21 век и трябва да се огледаме около себе си. Защото нашето ежедневие и това, което ще ни се случва в нашето ежедневие, много зависи как ние оформяме ежедневието си. Малко по-смело. За кои християни чувате повече и виждате повече? За кои християни се обсъждат повече? Това ли е желанието на Христос? За това ли Христос умря в крайна сметка? И сега искам да ви прочета нещо и ще продължиме да размишляваме. Защото много хора, никой от нас не е застрахован от това да се върне назад и то сериозно. Псалми, 50-ти псалом, стана много хора им да блика в главата, нали, като чуят 50-ти псалом, всички телефона на Господа, 50-15. Сега ще продължиме малко по-надолу. Защото всички спират до там. До 15 стих. Да видим какво говори Библията от 16 стих надолу. А на нечестивия казва Бог: защо разгласяваш моите повеления и разказваш завета ми с устата си, като сам мразиш поука и хвърляш зад себе си моите думи? Ако видиш крадец, тичаш с него и с прелюбодейците участваш. Предаваш устата си на зло и езикът ти устройва коварство. Като седиш, говориш против брат си, клеветиш сина на майка си. 21 стих. Понеже си сторил това и аз премълчах, ти си помислил, че съм съвсем подобен на тебе. Но аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти. Разсъдете за това, вие, които забравяте Бога, да не би да ви разкъсам, без да се намери кой да ви избави. Амин. Това си викате: пастора, какво му стана тази вечер? Къде е благодат? Къде е любов? Къде отиде сега? Нема ли любов и благодат вече? Има, бе, спокойно. Но, нека пак да четеме малко. Да се върнем пак от начало. 16 стих, който казва така: а на нечестивия казва Бог: защо разгласяваш моите повеления и разказваш завета ми с устата си, като сам мразиш поука и хвърляш зад себе си моите думи. Амин. И сега, понеже тук се говори, казва, а на нечестивия казва Бог, според вас към кого Бог се обръща? Сега, въпросът ми е такъв: тези, към които Бог се обръща и на които Бог говори, те вярващи ли са или не са вярващи? Вярващи са.
Така, сега. Вярващи хора, на които Бог говори по този начин и казва: защо разгласяваш моите повеления и разказваш завета ми с устата си, като сам мразиш поука и хвърляш за себе си моите думи? Значи те добре знаят неговите думи, добре знаят какво Бог казва, добре знаят неговото слово и между другото разгласяват го. Какво означава да го разгласяват? Учат другите. И Бог задава въпрос, между другото. Не знам дали забелязвате, обаче Бог задава въпрос. А нечестивия, казва Бог: защо разгласяваш моите повеления и разказваш завета ми с устата си? Тук Бог задава въпрос: защо го правиш, бе? Защо го правиш? За да се правиш на много набожен? Хората да видят колко си вярващ. Обаче, по-надолу, то се види, що вярваш си. Що завярваш си. Като четеме по-надолу, то се вижда, що завярваш си, в крайна сметка. Нали? Защо разгласяваш моите повеления и разказваш завета ми с устата си? Като сам мразиш поука, сам мразиш да се учиш и хвърляш зад себе си моите думи. Като видиш крадец, тичаш с него. И с прелюбодейците участваш. Предаваш устата си на зло и езикът ти устройва коварство. Когато седиш, говориш против брат си, клеветиш сина на майка си. Понеже си сторил това и аз премълчах, ти си помислил, че съм съвсем подобен на тебе. И сега искам да обърнем малко внимание на този текст. Понеже си сторил това, 21 стих, и аз премълчах, ти си помислил, че съм съвсем подобен на тебе. Какво иска Господ сега, в крайна сметка, да каже на всички тези хора, към които се обръща? Разгласяват думите му, говорят за него, казват колко Бог е добър, какъв любящ е, как Бог променя, как Бог изцелява, как Бог върши велики дела, чудеса и така нататък. И в същото време те изобщо не се учат от това, което четат и от това, което говорят. Нали? И има един момент, в който Господ казва: понеже си сторил това и аз съм премълчал, ти си помисли, че съм съвсем подобен на тебе. Как човек може да се заблуди и да си помисли, че всичко е окей пред Бога, че всичко това, което живее, всичко това, което прави, е окей пред Бога, в крайна сметка? Как човек може да си го помисли това нещо? И Господ го казва: понеже правиш тия всичките галимации, и казва: понеже аз премълчах, нищо не ти се е случило, ти си помислил, Бог е окей, той няма проблем с тия работи, аз мога да си ги правя и да си живея по този начин, без никакъв проблем, в крайна сметка. Нали? Обаче, какво означава Бог да премълчи? Бог да премълчи, тук Бог проявява своето търпение, за да може човек да по някакъв начин да дойде на себе си и да разбере, че това, което прави, онова, което говори и онова, което върши, нямат нищо общо. И когато Библията казва премълчах, Бог дава достатъчно време за осъзнаване, покаяние и ако погледнем реално, може да минат година, 2, 3, 5, 10 години могат да минат. И това нещо нас ни кара хората да си помислиме, че Бог е окей с всичките тия неща.
понеже 2, 3, 5 години нищо не ми се случва. Нищо не се случва в живота ми. Бог в крайна сметка одобрява това, че аз говоря за Него. Али? Значи, Бог се кефи аз колко хубаво говоря. Колко добре проповядвам. Бог много се кефи за това нещо. Обаче, вижте, Бог не му пука колко добре проповядваме. На Бог много му пука онова, което ние правиме. Онова, което ние живееме в нашето ежедневие. И начина ни на живот дали говори за Него. Не е устата ни. Защото в Исаия, нали знаете какво казва Бог на своя народ? С какво се приближават до Него? С устата много добре се приближавате до мене. Обаче сърцата ви, устата ви в България, сърцето ви в Америка. С уста много добре можем да ласкаеме, много добре мога да говориме. Обаче сърцата ни и делата ни са съвсем различно нещо. Такива християни ли Господ иска, в крайна сметка? И понеже ние днеска, защо го повдигаме този въпрос и защо искаме да го разглеждаме? Защото днеска, поглеждайки наляво и надясно, това ни говори християнството и ние ще си помислиме, ще дойде момент, в който ние ще си помислиме, че това е нормално за християните. Не виждате ли какво се случва, че вече християните започват да приемат неща, които не са нормални, да ги приемат за нормални. И всички, които ги отхвърлят, да са ненормални. В такова време живееме. В такова време живееме, че всичко нормално става ненормално и всичко ненормално става нормално. Нали? И понеже Господ си мълчи, нищо не се случва, има си хора, които си говорят, проповядват си и така нататък, но живота им в крайна сметка не отговаря на Божиите стандарти. Защото, вижте, това е стандарт за живот. Това е стандарт на живот и това е Божия стандарт за живот. Не е моя, не е твоя, не е стандарта на живот на Америка, на Китай или на някоя друга страна. Това е стандарта на Божието царство. Това е стандарта на Божието царство. Това е стандарт на живот. И ние като цяло трябва да приемем този стандарт на живот и да го живееме. Но понеже Бог си мълчи за определен период от време, ние хората се заблуждаваме, че Бог е любов. Бог е благодат. Бог ме обича. Бог умря за мене, проля кръвта си. Що му умрял за мене и си е пролял кръвта си, значи от тук нататък вече аз съм свободен да си щракам с пръсти, да си живея както си искам. Понеже си стори това и аз премълчах, ти си помислил, че съм съвсем подобен на тебе. Но аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти. Разсъдете за това, вие, които забравяте Бога, да не би да ви разкъсам, без да се намери кой да ви избави. Олеле, Господи! Странна любов и благодата. Разгледахме малко така наречените християни, които се наричат с Христовото име, но в същото време живота им е тотална бъркотия. И днеска затова ви казах, хора, огледайте се в себе си, огледайте семейството си, огледайте роднините си, огледайте хората, с които общувате и прекарвате по-голямата част от времето си. И защо ви го казвам това нещо?
Защото те могат да имат влияние върху вашия живот. Те могат да имат влияние върху вашата вяра. Те могат да имат влияние върху неща, които вече сте били изоставили, да могат да се върнат отново във вашия живот, за да могат да ви отделят от благодата, която Бог има за вас. Сега искам да ви прочета нещо друго. Сега, това е Матей 5 глава. И тук е малко сега стандарта на живот. Божия стандарт за неговите хора. Нали? Тук са много неща. Искам да ви ще прескачам малко, набързо. 5 глава, 13 стих казва така. Вие сте солта на земята, но ако солта обезсолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте веделината на света, град поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под шиника, но на светилника и то свети на всички, които са в къщи. Също така, нека свети вашата веделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Амин. Какво трябва да направят хората? Да видят добрите ви дела в Бога. Не да чуят онова, което говорите, обаче да видят дали живеете онова, което вие говорите. Крайна сметка. Също така, нека свети вашата веделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. И сега тук от 27 стих надолу започва. Чули сте, че е било казано не прелюбодействай, но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. И започва. Ако дясното ти око те съблазнява. Интересното ми е тук, да ви кажа честно, се замислям. Добре бе, защо само да пише така, ако някой гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал в сърцето си. А жените какво ги правиме? Ако се оглеждат у някой мъж, те свободни ли са? Те свободни ли са? Ма не, защото тук пише за жените. Аз питам се, просто задавам въпрос. Може някой от вас да ми отговори, не знам. Дали те не гледат? Интересно. Обаче живеем в толкова побъркан свят, че за съжаление жена може да гледа жена и пастана какво стана. Вижте, това са неща от ежедневието на всички нас. И ако ние не им обърнем достатъчно внимание, дявола ще дойде и ще ни разкъса. Вижте, Бог преди малко ви прочетох в псалмите, казва, всичко това ще го изредя пред очите ти и ще те разкъсам в крайна сметка. Ще дойде време, в което и продължава надолу, тук в 29 стих на 5 глава на Матей, казва така, ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли го, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкъла. Значи, Господ говори, че може да отидеш в пъкъла. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и хвърли я, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да отиде в пъкъла. И вижте, тук Исус, след като говори за
за пожеланието, казва, нали, ако окото те съблазнява, извади го, ако ръката те съблазнява, отсечи я. Господ, знаете ли какво иска да ни каже? Хора, събудете си, вземете крайни мерки, за да противостоите на това, което идва дявола да ви с това, което идва дявола да ви съблазнява. И Господ казва, стреснете се, събудете се и почвайте да взимате крайни мерки срещу това нещо. Какви крайни мерки да вземем? Представете си какво казва тук. Ако окото те съблазнява, извади си го. Олеле, майко. Не се някой си извади окото са. Не сега. Ако ръката те съблазнява, отсечи я. Вижте, Бог иска Бог иска неговите, тези, които вярват в Него и са посветили живота си в Него, да вземат крайни мерки срещу съблазните, срещу това, което идва да ги съблазнява. Отиваме по-надолу, защото много текст имам днеска. И не знам дали ще ми стигне времето. 38 стих казва така: чули сте, че е било казано око за око, зъб за зъб. А пък аз ви казвам, не се противете на злия човек, но ако те плесне някой по дясната буза, обърни му и другата. На този, който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горната си дреха. Който те принуди да вървиш с него 1 миля, иди с него 2. Дай на онзи, който проси от тебе, и не се отвръщай от онзи, който ти иска назаем. Малем Господи. Трудна работа. Много трудна работа. Крайна сметка, ние ще можем ли да бъдем християни или не можем да бъдем? Сега като четеме тия текстове, ние можем ли да бъдем християни или не можем да бъдем християни? Можем ли това нещо да го приложим в живота си и да бъдем такива, каквито Христос ни иска в крайна сметка? Но ние днес, пак ви казах, това трябва да се върти в ума ни. Хората, с които живееме, хората, с които прекарваме по-голямата част от ежедневието си, имат влияние върху нас и тяхното влияние ще убие твоето желание да изпълняваш Божието Слово, защото винаги ще ти казват, че ти си, ако правиш това нещо. Ти си куко. Според техните стандарти ти си куко. Ти нещо си мръднал. Нали? Става още по-зле, между другото. Чули сте, че е било казано: обичай ближния си, а мрази враговете си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тези, които ви гонят. Защо да го правим това? За да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата. Защото Той прави слънцето си да изгрява над злите и над добрите. И дава дъжд на праведните и на неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Направят ли това и езичниците? И тъй, бъдете съвършенни и вие, както е съвършен вашият небесен Отец. Амин. Какво ни говори нашия Господ в Матей 5 глава, 6 глава, 7 глава на Матей? Какво Господ иска да ни говори? И какво иска да ни покаже? Че християните трябва да бъдат различни от хората в света. Аз и ти различни ли сме от хората в света? Отличаваме ли се от тяхния начин на живот? Аз и ти отличаваме ли се? Имаме ли различен начин на живот от техния? Отличаваме ли се? Както казва в 13 стих надолу, вие сте светлината на света.
Християните трябва да бъдем различни. Към това Бог ни е призовал. Когато Христос дойде в нашия живот, Той ни променя тотално. И ние трябва да бъдем различни. По различен начин трябва да живееме. Ние трябва да бъдем тотално различни от другите хора. И другите хора трябва да го виждат, че ние, аз и ти сме различни. Другите трябва да го виждат, че аз и ти не живееме като тях. Защото да ви кажа честно, аз гледайки наляво и надясно, виждам, какво виждам? Виждам, че много от християните навън нямат разлика от другите. Не се различават по нищо от другите. Аз и ти отличаваме ли се? Аз и ти различни ли сме от другите? Семействата ни различни ли са? Съпругите ни различни ли са от другите семейства? Децата ни различни ли са от другите деца? Младежите ни различни ли са? За съжаление, те най-много цена плащат, защото днешните младежи могат да бъдат много жестоки, между другото. Но пък всичко в Бога се награждава. Това е писано. Даже сега ще ви го прочета. Чули сте, че било казано, обичайте ближния си, а мрази неприятелите си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за онези, за тези, които ви гонят, за да бъдете чада на Всевишния Отец, който е на небесата. Защото Той прави слънцето си да изгрява на злите и на добрите и дава дъжд на праведните и на неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда очаквате? Каква награда ви се пада? А всички ние очакваме от нашия Бог Той да ни възнаграждава за това, че ние сме добри деца. Всички очакваме от Бога да ни похвалява по някакъв начин, да носи някакви неща в нашия живот, защото ние сме добри деца. И днеска бих искал да се замислиме, ние различни ли сме от хората навън? Различни ли сте от вашите роднини? Вашия начин на живот различен ли от вашите роднини? Живеете ли различно от това, което хората живеят навън? Защото тия първите, за които ви четох в Псалми, там няма разлика. Разликата е само в говорене на някакво слово. Припомняне на хората, че аз по някакъв начин знам и вярвам в Бога. А на нечестивия казва Бог, защо разгласяваш думите ми? И разказва за завета ми, като сам ти мразиш поука. Това е въпроса на Господа. Защо? Като видиш кратец, тичаш с него, като с прелюбодейците участваш, клеветиш тоя, клеветиш оня. Това е разликата между тия, за които Бог говори. Разликата е, че имат само някакъв християнски етикет. Разликата е, че казват, аз съм християнин. Не, днеска даже да ви кажа честно, имаме по-голям проблем. Много хора даже не казват, аз съм християнин. Много хора, голяма част от хората казват, аз хода на църква. Даже името на Христос вече не се ползва.
а се ползва този етикет. Аз хода на църква. И какво от това? Каква е разликата между тебе, че ходиш на църква и от онези, които не ходят на църква? Това е разликата. Има ли разлика между нас? Има ли разлика между нас и тях? Между моя начин на живот и тяхния начин на живот има ли разлика? Или всичко, което в света не трябва да ни е чуждо, в крайна сметка? Добре е да се огледаме около себе си. Да се огледаме около, така да се каже, в роднините си, да се огледаме с хората, с които прекарваме по-голямата част от времето си. Защото в нашето ежедневие, нали, нямаме голяма възможност да сме само между вярващи, християни и така нататък. Но когато ежедневието ни протича, какво се случва с нас? Какво се случва с нас? Искам да ви прочета още нещо. Първо Петрово, 4 глава. Първо Петрово, 4 глава започва така. И тъй, понеже Христос пострада по плът, въоръжете се и вие с същата мисъл, че пострадалият по плът се е откъснал от греха, за да живеете през останалото в тялото време, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Защото достатъчно е времето, в което достатъчно е минало време, през което сте живели така, както желаят да живеят езичниците. Като сте прекарвали в нечистоти, в страсти, в винопийства, в пирувания, в опивания и в омразни идолослужения. Относно които неща те и се чудят и ви хулят, за гдето не тичате с тях в същата крайност на разврата. Но те ще отговарят пред онзи, който скоро ще съди живите и мъртвите. Така, това, до което исках да стигна, е това. Относно които неща те и се чудят и ви хулят, за гдето не тичате с тях в същата крайност на разврата. Амин. И сега, понеже Бог е дошъл в нашия живот, дошло е Неговото Слово и ние влагаме някакви усилия, за да променим начина си на живот, вижте какво се случва с хората, с които ние общуваме, с хората, с които ние прекарваме по-голямата си част от времето си. Вижте какво се случва. Те ще започнат да нападат нас, защото ние не живеем като тях. Относно които неща и те и се чудят и ви хулят, за гдето не тичате с тях в същата крайност на разврата. И затова ви казах, че трябва да се огледаме добре около себе си. Трябва да се огледаме с хората, с които общуваме. Трябва да се огледаме в роднините си. Водиме ли същия начин на живот, който водят роднините ни? Водиме ли същия начин на живот, по който ни водят нашите приятели, познати и така нататък? Защото ние,
които Христос е призовал, Христос е избавил от тези неща, нашия начин на живот трябва да бъде различен. Нашия начин на живот трябва да бъде различен. И той трябва да се вижда от другите. Сега ще имаме голям натиск от роднини, от близки, от познати, от приятели. Ще имаме голям натиск за това, че ние вече не живеем като тях. Често ще ни казват, че сме се побъркали, че сме станали част от някаква секта. И какво още не знам да кажа. Но истината е една, че Бог е дошъл и е докоснал нас, сърцата ни, живота ни и ние сме видяли, че това е по-добро, отколкото това, което до сега сме живяли. Защото по-голямата част от нас тук, ние сме живяли като невярващи и знаем какво е да живееш като невярващи. Но когато дойде Словото Божие, когато дойде Христос в нашия живот и просветли умът ни и започнем да влагаме усилия да живеем така, както Христос ни е призовал да живеем, тогава ще имаме натиск от всички около нас, за да не живеем така. Да ни казват, че ние сме се побъркали, че ние сме... Не знам какво се е случило с нас, но ние вече тотално сме изтрещяли. Но вижте, пак ще ви върна към това, с което искам и да завърша. Към което Христос ни е призовал. Христос ни е призовал ние да бъдем различни от хората, които не познават Христос. Христос ни е призовал ние да се отличаваме от тях. Често пъти ще ни нападат заради това нещо. Често пъти ще ни казват какви ли не неща, заради това, че ние не правиме това, че не пиеме, че не правиме нещата, които те правят в крайна сметка. И често пъти ще ни нападат заради това нещо. Но ние трябва да устояваме. Защото това, което ви прочетох преди малко, е, че Бог възнаграждава онези, които го търсят в крайна сметка. Има награда за всички, които устояват. Бог е приготвил награда. Нещо, с което завършвам. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се изхвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте ветлината на света, град поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светилото, не го слагат под шийника, но на светилника и то свети на всички, които са в къщи. Също така нека свети вашата ветлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Амин. Бог ни е избрал, Бог ни е призовал и Бог ни е определил за добри дела. А всички добри дела, които ние ще вършим, Бог знае как да възнагради своите си. Бог знае как да ни се отплати по този начин. И затова днес искам да ви насърча да прегледаме себе си, да прегледаме живота си и да вложим усилия в това ние да бъдем светлината, за която Христос говори. Хората да виждат добрите ни дела и да прославят Него. Не толкова колко ние говориме. Какви неща излизат от устата ни, какви лъскави неща излизат от устите ни. Но най-вече хората да виждат делата ни. Хората да виждат добрите ни дела и да прославят Бога. И да кажат, тези наистина нещо се е случило с тях. И не позволявайте на нито един натиск, който ще получите от близки и роднини, да влияе на вярата ви и по някакъв начин вие да се върнете назад от там, откъдето Христос ни е измъкнал. Амин. Господи, ние ти благодарим за тази вечер. Благодарим ти за Твоята любов, за Словото ти и за това, което правиш всеки ден за нас, Господи. Затова те моля сега да ни подкрепиш. Подкрепи ни с Твоята сила, за да можем ние да живеем това, което и четем, Господи Боже. Това, което проповядваме, ние и да го живеем, Господи Боже. Да не сме като тези, които ти разобличаваш в Исаия, Господи, че с устата си се приближават до Тебе, но сърцата им са далече, Господи Боже.
ние днес искаме, Господи, не само устите ни, но делата ни да показват Тебе, да показват Твоята любов и благодат. Затова Те молим да ни подкрепиш, да живеем според наредбите, които си ни оставил, Господи, според Твоето Слово. Знам, Господи, че често пъти на нас ни се струва това невъзможно. Обичай враговете си. Моли се за тези, които ти правят пакости. Господи, на нас ни се струват много трудни и тежки тези неща. Но, Господи, аз знам, че ако Ти ни подкрепиш с Твоята любов, ако ни подкрепиш с Твоята сила и ни подкрепиш, Господи Боже, ние ще успеем да живеем по този начин, Господи Боже. Направи ни даващи, Господи Боже. Да раздаваме любов, да бъдем добри, както Ти, Господи Боже. Защото Твоето Слово ни казва, че Ти си добър. Добър си и към злите, Господи. Даваш слънце и на тях, даваш дъжд и на тях, Господи. Като чакаш времето, в което да посветиш умът им и те да се променят, Господи Боже. Затова Те моля, ползвай ни, ние да бъдем светлината в този свят и колкото се може повече хора да променят начина си на живот. Ползвай ни за това, Господи Боже. Да можем да измъкнем колкото се може повече хора от царството на тъмнината, от греховете им, Господи Боже святи. Да им помогнем по някакъв начин, Господи, да излязат от състоянието, в което се намират, Господи Боже. Ползвай ни, Господи Боже, на силите. Покланяме Ти се и Ти благодарим за това, че Ти си помогнал на всеки от нас да излезе, Господи, от кълта и тинята, в която е бил затънал, за това, че си ни изцелил, Господи, за това, че си ни по някакъв начин благословил, не дори не разбираеми за нас, Господи, но днес просто Ти благодарим. Благодарим Ти, Господи. Амин.